Какво се случва, ако започнеш да тичаш всеки ден? Ден едно. Започваш първото си бягане, мислейки си, че ще е лесно. Само след няколко минути дишането ти става хаотично, краката натежава, темпото рязко пада и започваш да се съмняваш в себе си. Чудиш се дали това не беше ужасна идея, дали тялото ти изобщо е създадено за бягане. Ден 7. Тялото ти започва да се адаптира, дори и да не го забелязваш веднага. Промени вече се случват. След седмица ти все още излизаш да бягаш. Умората не е изчезнала, но дишането ти става по-контролирано. Сърцето започва да работи по-ефективно, а мускулите бавно се приспособяват към натоварването. Ден 14. Издръжливостта започва да се появява. Това, което преди те е изтощавало, сега се усеща по-поносимо. 2 седмици по-късно покриваш по-дълги разстояния, без дори да го осъзнаваш. Сърдечно-съдовата ти система става по-силна, краката реагират по-добре, а темпото ти става по-постоянно. Започваш да разбираш защо хората обичат бягането. Ден 30. Сънят ти се подобрява значително и се събуждаш истински от починък. Краката ти се усещат силно, а метаболизмът ти остава активен. Тялото ти започва по-добре да използва мазнините като гориво. Вече не тичаш просто за да завършиш. Тичаш, защото го искаш. И вече не бягаш само с краката си. Бягаш и с ума си.